Добър ден на всички! Пак сме ние. Така, чекам ви да съберете малко. Що много се изговори, много се спекулира с тия електрички, че не са за поддръжка, хората не ги поддържат и те се чупат. После отиват в представителството и там сменяват с нови неща и продължават да карат. Да, ама да са гаранция. А после вече като излезат от гаранция, почват да страдат. Тук имаме едно EQC. Ето, годината не знам коя, 20-та ли е, не съм сигурен. Така. Ето колата. Ето ги рището. Виене отпред. Виене отпред, само да отвориме капака. Виене отпред има тази кола. И само да тия се заставиме тук, какво става? Двигателния оц. Тук е някаква. Нема мотор. Много няма мотора, бе. Къде има мотора, бе? Они са го свалили, бе. Така, добре. Сега си го поставим. Поне кората ни се слага лесно. Така. Секундичка, само да си му поставим кората, защото мога да вали. И продължаваме. Така. Що е изваден този мотор? Този мотор е изваден, защото нещо много вие. И сега отива да видим какво вие. Всичките сме хремави, не сме наркомани. Така. И сега това му е диференциала или редуктора, както му викат. Погледнато, на пръв поглед, тия лагери са си тръгнали. Маслото беше черно на катран. Но това не е чак толкова фатален проблем. Фаталният проблем е на този задния капак. Тук има една тапа. Ето, тапата. Сега ще намерим и тапата. Къде е тапата, бе? Сега ще намерим тапата, да видим къде е, да ви я покажа. Ето е тапата. Ето тази тапа си тук. Така. И под тази тапа беше пълно с гняз. Който гняз идва от лагера на мотора. Ето го и лагера на мотора. Периодично би трябвало тези уплътнения тук да се сменяват, ако има какво да се сменява, и няма да стане така. Сега вече ще видим дали има части или че бъде целият мотор за окофата и да си купуват друг мотор. Мотор има около 5500 евро, нещо такова беше. Човека е ходил в Мерцедес. Най-интересното е, понеже ние сме кожудери, както казват едни тук хейтери, го беха таксували 155 евро на час в офертата. Гаранция ще му излезе по-евтино и са му казали, че мотора е капсулован и това не се ремонтира. Не се ремонтира, ако няма части, по принцип. Сега остава да намерим части. Ще ползваме Joker Soft Electronic, ако имат части, да видим как може да се здобием с тях. И така. Иначе, ако не стане, му слагаме един такъв и да си пее осмачето вътре у него. Тендере, и готово. Така. Колко е изгодно да караш електричка или това, не се знае. По кинтите за горивото вече може би
Абе и той електричката не можаха да направят. Кой е това не може да... Тия електрички не можаха да направят. Те коли правят, не знам сега. Те така. Това е от нас много интересен проблем. Много кабели, много нещо. Нещо остава. Мега елементарна технология според мен това. Диференциал акто на Golf 2. И така, тук тия лагери предполагам се намерят да се сменят, но тия не са толкова проблемните. Инструменти, за това не трябват никакви. Една скоба, един гликоверт, един чук, една щанга и готово. Те така. Q7 няма. Сега в момента сме на тема електрички. Ето тук сега да видим каква смрад се е насъбрала. Ай, какво става? Защото тук минава водица. От тук. От тук минава водица. Циркулира някъде тук, вътре, да охлажда сигурно. Така. Иначе, ето тук. Можем ли да го превъртим сега? Истинската работа, нали? Дайте като отверки да го превъртим един път да видим дали ще дойде на... Кажи какво да направим с този двигател електрически? Електрически двигател, какво да направим? Отвънка има и съндъчета за железо. Значи, чакай. Взимаме го двама човека, изфрегаме го и садим едно и 9 TDI. Проблема е, че купето няма изкара. Това е. Значи решението само сложиме TDI или да го ставим само на заден мост. И те така. Балкан Стар има части, ще видим. Щом има части, ще го събереме, няма ядове. И така, иначе това е от нас. Живи и здрави. До нови срещи и се обичайте. Айде, чао! Ето, тапата. Сега ще намерим и тапата. Абе, къде е тапата, бе? Абак! Сега ще намерим тапата да видим къде е, да я покажа. Ето е тапата. Ето тази тапа си тук. Ето така. И под тази тапа беше пълно с гняз. Който гняз идва от лагера на мотора. Ето го и лагера на мотора. Периодично би трябвало тези уплътнения тук да се сменяват, ако има какво да се сменява, и няма да стане така. Сега вече ще видим дали има части или че бъде целият мотор за окофата и да си купуват друг мотор. Мотор има около 5500 евро, нещо такова беше. Човека е ходил в Мерцедес. Най-интересното е, понеже ние сме кожудери, както казват едни тук хейтери, го беха таксували 155 евро на час в офертата. Та гаранция ще му излезе по-евтино и са му казали, че мотора е капсулован и това не се ремонтира. Не се ремонтира, ако няма части, по принцип. Сега остава да намерим части. Ще видим, ще ползваме Joker Soft Electronic, ако имат части. Да видим как може да се здобием с тях. И те така. Иначе, ако не стане, му слагаме един такъв и да си пее осмачето вътре у него. Тендере и готово. Те така те.
Колко е? Добър ден! Малкия петък, това сме ние, четвъртък. Тук страдаме, тук едни береме ядове с едни дюзи. Накратко, докато дойде момчето тук да ни обясни какво става, гледа става вадат зъбите. Така, имаме една клиентска кола, бус, транспортер, това са делфите дюзи, нали така? Така. И понеже не клиента, нали, там няма да влизаме в детайли, е решил, че ще си е намерил си някой, къде му ги прави много по-ефтино, като нашата цена е била такава, каквато ни ги правят на нас, момчетата. Една стотинка не слагаме за нас. И сега ни пращат дюзите с помпата, направени всичко, качваме ги топки. Не пали. Караме дюзите при момчетата тук, казват, че не тръгват на машината и след малко се отпушвали и тръгват. Нали така, не лъжим? Така. Качваме ги втори път, пак не пали, само прикювква така по-малко. Връщам ги дюзите пак, само едната тръгва, три не тръгват и след малко и сега все още са на машината. Сега аз не разбирам от дюзи тук, са ми показали момчета какво има вътре от тях и ги питам дали може на тази цена, която са ни дали, нали, са им дали на тия момчета, да се рециклират с оригинални части. Отговора е освен да си ги откраднали, нали така? Бако, ти че обясниш сега. Обясни за случая с тия дюзи. Добър ден! Така, какво се случва? Запушват се, като тръгнат на колата да пали и минава въздух и се запушват. Най-вероятно не са оригинални частите вътре. И сега ако ги подкараме, нали, те ще тръгнат, ще работят и ще карат ли? Никой не знае. Ако колата има DPF и тем подобни, ще бъде проблем. от ден до плата. Добре. Сега си направил и мотора си чува чисто ново. Ние сме нагласили всичко и сега ето ги дюзите тук. Сега в момента какво правят тук? Сега сме ги поставили да се кодират. Сега сме ги пуснали да се кодират. Така ли? Да се изкарат нови управляващи кодове. Да се изкарат кодове. Ама и сега работят, нали? Се работят. Просто на колата малко като не е добре, ама тук е съвсем друго, съвсем различно. Добре, какво се случва там на колата, като ги сложи? Не знам и на помпата какво са направили. Те и помпата са правили. Защото помпата ако не дава хубаво налягане, пак ще ги запушва. Ама мериме там по диагностика, имаме 300 бара, имаше 300 и нещо. Имаме налягане. С тези обезрушаване пак не става. Значи първо направо се какво казваш ти. Слагаме тръбичките, отвивам ги всичките на дюзите. Не слагаме буксите и въртиме докато излезне нафта. Нали така? Стегаме дюзите, тръбичките, слагаме буксите, въртиме и с леко газ, нали така? По принцип е додолу, аз им давам, а тук си направил двигателя, не Да, мога да аз дадеш додолу. не смеем да дам додолу, защото съм правил само мотора там, леко газ, колко да дигне леко и 2-3 оборота там, нали да не е. Сега тук има още една теория, че доста оригинални сервизи, където имат точно този модел Дюзи и Делфи, казват, че тия дюзи трябва да се транспортират прави. Прави. Да, не трябва да е легнала дюза, трябва да е права. Значи аз ще ги нося сега и прави, ако Сега трябва. ще ги забудеме прави да го Сега ще ги нося и прави като свещи от църквата, така ще ги И нося. така и с камионите, вътре имат специални стилажи, завождат ги прави и ги карат. Добре, да предположим, че сме сгрешили с транспорта, ама нищо не са ни ги пратили прави от няма да казвам откъде, айде, не са познат самички. Кой ги е правил? Тук Носили са ми ги даже и туба 10 литрова вода, вътре пълна с нафта и ми казват, както ги свалиш от машината, да ги пуснеш от тубата. Да не влиза опаква. Обаче ако се наредят оригинални части, каквито трябва да са, такива проблеми няма. Значи вие сте ни правили не знам колко дюзи, много са, ама много до сега проблеми, аз не съм имал никакви, тук не е реклама, не е нищо. Не искам да плювам някой, затова не казвам въобще кой ги е правил и що ги е правил и че ми не е зор, това си е техна работа. Въпросът е какво е това, ви показва едно колелце тук, я ми го покажи пак. Управляващ клапан некъв има. Ето горе некъде бръкнало некоя такова. Ето там бръка, май да. Ето тук има някакви работи, гледай какво има тук. Разпръсквачите, нали? Това са разпръсквачите, нали? Това са разпръсквачи на тия стари. Да. Така, сега да фокусираме. Ето и вътре турбинката, казано на обикновен език. Когато дюзата се работи и през канала, който подаващите гориво, тази турбинка се върти. А Така. когато не е както трябва, Тя спира се дали върти. влиза въздух, тя спира и дюзата блокира.
Демек това търкуло вътре, като спре да се върти и край. Да, аз съм хванал, че по aftermarket частите, които са различни от оригиналните, тази турбинка е вътре по-тежка. Ага. И не може достатъчно нафтата вътре с какъвто и да би да е, не може да завърти както трябва и да блокира пак. Това като с турбините, тия китайските перки, като са по-тежки и се развърта малко по-късно. И се носи тръгват. носиш турбината в багажника. Да, Той в багажника същата работа. Това вие като гледам имате бая дюзи тук. Има. Има. Ей, чакай, че натиснах нещо тук. Да отворим. А тия нашите къде ги донесохме сега от това? Къде са? Те са татка. Още не са стигнали до тук. Виж. Тук тия са готови, май, а? Те са готови. Ето с кодовете, нали така? Так, опликчето, окотишката. И така. Добре. Готови ли са или? Има точно няколко стъпки. Още няколко стъпки и сме готови. 167, 431. Моля да кажат сега, вие сте ги качили на машината, сте ги прецакали нещо. И имали сме такива случаи, ама те виждам, че по тях няма нито маркировка, нито нищо. Ние нищо не сме отправили за да си маркирали нещо, но не мога да кажа какво е вътре. Да. Аз ако има проблем, си ги върнем там, къде са ги докарали. А ти имаш ли такива дюзи да ми дадеш за проба или нямаш? Трябва да погледна това. Би трябва да. Да, ако имаш такива дюзи, ще ми дадеш за проба, да пробваме. И те така. Защото може и да е нещо друго проблема по колата. Въпреки, че не вярвам. Не ти завярвам. Добре. И те така. Ева, това е на живи и здрави бъдете всички. Обичайте се и ще се видим тия дни пак. Айде, чао!